днес бих желал да си поговорим за лицето на вярата. Виждали ли сте лицето на вярата? Как изглежда вярата? Някой да е виждал лицето на вярата? Никой? В книгата Евреи, 11 глава, знаем тя е известна с всички герои на вярата, или всички една част от героите на вярата, за свидетелствени и записани там заради своята силна и постоянна непоклатима вяра. Там в 24 до 26 стихове четем. С вяра Мойсей, като стана на възраст, се отказа да се нарича син на фароновата дъщеря и предпочете да страда с Божия народ, а не да се наслаждава за кратко време на греха като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше към бъдещата награда. Мили приятели, всеки един човек на тази земя вярва. В какво, доколко, не го коментираме в момента, но излизаш на улицата и вярваш, че човек ще спре на червен светофар и ти ще можеш да пресечеш. Вярваш, че колегата ти отсреща, който кара с отсрещното платно, няма да кривни, да те блъсне и затова продължаваш пътя си. Искаме или не, вярата ни съпътства в нашия живот. Днес ще погледнем към живота на Моисей, за да открием има ли някакво лице вярата. Ще се спрем на три основни неща, които откриваме в текста, който прочетохме. Текста ни казваше или започваше с тези думи, когато стана на възраст. Когато стана на възраст. Интересно е, че като малки, нашите родители вземат решения за нас, нали? за важните, за съдбоносните неща в живота ни. Като малък също за Моисей и някой друг трябваше да вземе решение дали да го хвърли в реката, защото имаше заповед всички дечица от мъжки пол да бъдат избити или да бъде поставен в едно кошче отново да се носи, само че по повърхността на реката и неговите родители взеха правилното решение за него. Но сега, когато той става на определената възраст, от тук насетне, той трябва да взема решение за своя живот. Спомняте ли си за подводната капсула Титан с петимата члена на борда? юни месец, преди няколко месеца само, следяхме развръзката, онова, което се случва, четирима човека, които решават да слязат на дъното на океана, да стигнат до останките на Титаник, около 3800 метра под водата. Интересно е, че онези, които вече са пътували с тази капсула, някои от тях и специалисти изразяват опасения, че тя има своите проблеми. Които трябва да бъдат отстранени. Никой обаче не обръща внимание на тези техни предупреждения. Един от тези хора дори е уволнен от компанията. Тези четирима хора плащат солидна сума, подписват договор, на който и ясно са предупредени, че това може да е последното им спускане, без изкачване на повърхността. И те го разписват и слизат, но за съжаление знаете за фаталния инцидент. И петимата на борда не оцеляват. Четирима плюс един от а, самата фирма, която предлага тези спускания. Едно решение, което може да ти коства живота. Но ти си наясно, разписал си договора и слизаш, знайки какво може да се случи. Решенията, които вземаме и ние днес, трябва да кажем, че повлияват нашия не само живот на тази земя. Те могат да повлияят на вечното ни унищожение или вечен живот с Бога във вечността. Всеки ден ние вземаме своите решения. Дали да стана от леглото на време, когато звънне часовника. Дали да закуся. Къде да отида да уча. За кого си задумя да повярвам ли в Бога или да не вярвам в него. И от нашите решения се определя и нашия живот. Но много е важно, че говорейки за решенията, те до голяма степен се определят от ценностната ни система. До голяма степен се определят от онова, което занимава нашия ум, от нашите морално-етични принципи, възгледи за живота. Не на празно Соломон се помоли за нещо. Имаше опция, Бог му каза, иска какво да ти дам. Ако днес чуем този въпрос, какво бихме поискали? Някой може би здраве, друг да се види с близък, с който са разделени отдавна, някой може да поиска допълнително средства, вила, кола, много неща може да поискаме от него. Но Соломон четем за него трета книга на царете, трета глава, девети стих. Дай прочее на слугата си разумно сърце, за да различава между добро и зло. И от тук на когато имаш вече такава изградена ценност на система, да различаваш между доброто и злото, може да вземаш много адекватно решение как, какво да извършиш, кога, на кого да, пак имаш възможността да си на погрешната страна, но виждаш доброто, знаеш и злото и можеш съвсем адекватно да вземеш решение. Заблудния син, каква беше неговата ценностна система? Към какво се стремеше този човек? Какво очакваше? Какво искаше да получи от този живот? Спомняте ли си? Колкото се може повече средства, по-голяма компания, веселба, забавления, е кой не иска това ми кажете. Някой от вас да не иска да получава средства, така някакво наследство да получи, без да е знаел, М -м? може би веднага ще ни свършат работа. Но ние говорим за ценност на система, за ориентация на, на разум, на разсъдък. Онова, което. Определя и нашите действия. Затова казахме, че ценностната система на този млад човек бяха наистина забавленията, онова, което може да извърши с своите приятели, да похарчи немъчените за него средства, получени от бащата, но изразходени и похарчени без бащата. Когато аз и ти получим благословенията от Бога, как ги изразходваме? С него? Без него? Разумно? Неразумно? Знаем кое отива за добро и кое за зло? Или, или се чудим? А, нашия характер е максимално повлиян от вярата ни. Затова днес реших да си поговорим точно за лицето на вярата. Животът ни е повлиян от, изцяло, изцяло от вярата или от нашето неверие. Как всъщност се раждаме? С вяра или с неверие? С вяра ли се раждаме или като неверници? Има ли някой, който се ражда вярващ човек? В грях ме зачна майка ме. Вие сте от баща дявол, и желаете да вършите походите на... То е ясно. Щом се раждам в грях, то е нормално и да живея в грях и така да е ориентирана моята ценностна система. Но ето го момента, пред който ние се изправяме, за да си отговорим какво прави вярата в живота ни и как изглежда тя. Как да знам дали имам правилна истинска вяра? Това е въпросът, който задавам пред нас. Как да съм сигурен, че имам правилна, истинска, спасителна вяра. Как изглежда тя? Отваряйки отново този текст, който прочетохме преди малко, ние виждаме, че всъщност истинската вяра избира на първо място Бога. А Фарон е някъде по-назаден план, дори отхвърлен от живота на Мойсей. Мойсей избра Бога пред Фарона. Мойсей, когато стана на възраст, какво направи? Какво ни казва текста? Отказа се да се нарича син на фароновата дъщеря. Какво означава това? От какво се отказа той? Да бъде следващия, следващия фарон. Трон, власт, сила, авторитет, богатство. Всичко, което поиска. Една голяма част в момента той се ползваше от тях. Само липсваше властта, жезала и трона, защото все още другия не го беше овакантил. Но той щеше да е следващия. Да се откажеш от фараона и да приемеш Бога. Фараон можем да кажем, че представлява властта, силата материалните средства, ако искате, богатствата, престижа, силата, авторитета. И Моисей в този момент трябваше да вземе своето решение. Дали да остане там или да отиде на страната на Бога. Да бъдеш на страната на Бога означава да приемеш и послушанието към Него. А не само да кажеш, аз приемам Бога, аз вече вярвам в Бога. Какво ни предлага дявола фараона? Какво ни предлага крадеца? Защото Исус Христос дава едно описание в новия завет и ни казва, за какво идва крадеца в този свят. И защо Той идва и в нашия дом понякога. Спомняте ли си, Евангелието на Йоанн, 10 глава? Десети стих, четем. Крадеца влиза само да то от самата дума крадец, какво прави крадеца, нали? Идва само да открадне. Знаете ли, ако ми откраднат ключовете за апартамента, мога да отида и да си извадя нови. Не е проблем. Дори и за кола. За квато и ключалка да е. Има специалисти, които веднага ще ни съдействат. Ако крадеца открадне само ключовете ми, Имам опцията. Мога да ги възстановя по някакъв начин. Но дявола интересно е, че не идва само да открадне. Когато е дошъл и е откраднал честотата ми, мирът ми, спокойствието ми, духовността ми, желанието ми да бъда послушен на доброто, той иска да направи още нещо. И текста ни казва, идва да открадне следващото. Да заколи. Е, не му ли стига да ми открадне честотата? Не му ли стига да ми открадне мира? Защо иска да, да ме заколи? М -м. Понякога той наистина го извършва. Да заколи съвестта ми, принципите ми, убежденията ми. Но текста продължава още повече. И това не му е достатъчно. Той иска да стигне до край в нашия живот или с нашия живот. Да открадне, да заколи, да погуби. Погубва репутация, погубва семейство, погубва бъдещето, погубва всякаква надежда за вечния живот, което Бог ни предлага. Интересен факт е, че дявола ни предлага много неща, но никога не ни, ни казва какво ще ни отнеме. Някога казва ли ви какво ще ви отнеме в момента, в който нещо ще ви даде? Ще ти дам бляска бъдеще, ма не ти казва какво ще ти коства това. Милата седмица имах среща с една моя позната, заедно учихме с нейната внучка. <към> нейната внучка стана модел, израсна в тези среди, стигна до Холивуд, участва в филми на световно ниво. И я питам, как е тя, какво се случва, с семейство, детенция, а ми казва, престои развод. Защото в тази индустрия казва, няма как да опазиш семейството си. И дяволът ти предлага, предлага. Но не казва, какво ще ти отнеме. А, научаваме го, но понякога това е твърде късно. Найсаф му предложи точно в момента, когато беше най-много гладен и каза, умирам, ако не се нахраня. Какво ми предложи? Ми храна? гладен си, ще ти предложа храна, няма никакъв проблем. Ето ти топла, вкусна, здравословна леща. Нали? Но не му каза, че в същия този момент ще му открадне първородството. Благословението, което беше за него. На Самсон му даде най-красивата жена от филистимския народ. Но не му каза, че това ще му коства зрението, очите. Нали? На Юда какво му даде? Сребърници. искаш сребро, искаш бога. Няма проблем. Имам го на разположение. Веднага ще ти дам. Съкровищницата се отваря. Колко искаш само. Ама Юда, това ще ти коства вечния живот. Нямаше кой да му го каже това на Юда, нали? Разбра но беше твърде късно и сам. Той отне живота си на тази земя и по този начин няма гаранция, че ще бъде спасен за вечността. Какво ще направя аз и ти? Ще се получа от грешките на другите? Или искам аз да се сблъскам с това, което ми предлага дявола? И после онова, което и ми отнема. Решението е наше. Дали ще избера Бог или ще остана с Фарон. Защо казвам да избера Бог или да остана с Фарона? Защото нека не забравяме, че ние живеем в грях. Не само се раждаме, ние живеем с нашия баща дявола. И избора, който трябва да направим, е не е да избират дявола и Бога. Не, не, аз съм си с дявола. Имаме един избор, който трябва да направим. И ако не го направим, ние си оставаме там, където сме. Избора е дали да тръгна с Бога. Дали да пожелая Той да е в живота ми и аз да живея с Него и разбира се всичко, което следва от тук на Сетне. Второ, истинската вяра, лицето на вярата избира святостта, освещението, вместо кое според вас? Место порока, место греха, место всичко лошо и нечестиво в този свят. И връщайки се на Евреи 11 глава, 25 стих, четем И предпочете да страда с Божия народ, Мойсей, а не да се наслаждава за кратко време на греха. Не да се наслаждава за кратко време на греха. Знаете ли, хората днес имат проблем, християните днес имат проблем, аз и ти днес можем да имаме проблем. Да избера Бога. Това е добре. Но да не избера Бога и святостта. Да съм християнин, но да не съм заедно с Христос. Да не водя онжи живот, който Той очаква от мен и от теб. Uh, Притчи 6 глава ни казва, че всъщност ако аз избирам Бога в живота си, трябва да избера онова, което той избира и да отхвърля онова, което той отхвърля. Иначе съм избрал uh, само Него, но не и святостта. Не и освещението, което той иска да извърши в живота ми. И там в притча 6 глава 16 стих надолу можем да четем, Шест неща мрази Бог даже седем. спомняте ли си? И е описано, описано. Надменни очи, лъжлив език, ръце, които проливат невинна кръв, сърце, което кори лоши замисли, крака, които тичат и бързат да вършат зло, неверен свидетел, който говори лъжа. И онзи, който се е раздори между братята. Все е лоши неща. Ако си ги препрочета и се видя в някои от тези графи, това означава, че съм избрал Бог, но все още не съм избрал и светостта. Мойсей взе решение не само да избере Бог, но и да избере светостта вместо греха. Отказа се там за кратко да живее в богатство, охолство, имане, пируване, какво ли не. Знаете ли коя е най-приятната и удобна възглавница? Много реклами има днес. Къде по-скъпи, къде по-пухкави, къде по-ортопедични, там и какви е, ергономични ликви как бяха. Но някой спомена коя е най-добрата възглавница. Чистата съвест. Чистата съвест. Лягаш и спиш толкова спокойно. И знаете ли, изпълнете си онзи стих, Бог казва, че благослави и на сън. Възлюбените, праведните, онези, които са избрали не само него, но искат и живота, което Бог предлага. Осветения, чистия, праведния живот. Дявола винаги ни показва ползите от греха, но никога и неговите последици. Виждаме удоволствието, виждаме насладата, виждаме бързата печалба, но какво стои зад всичко това? какво ще последва от всичко това. Никой не знае, нали? То винаги ни казва да се насладим на момента, не пропускай тая възможност. Друг път може да ни ти се отвори парашюта, нали? Използваме понякога този израз. В същото време Бог ни казва какво има на финала. Ако избереш този път, ако останеш в стария път. Казва какво ще ти струва, какво ще ти коства, но и какво те очаква в бъдеще. Апостол Павел, пишейки на вярващите в Рим, последното към римляните 6 глава 6 стих, четем, нашето старо естество, какво стана с него, какво се случва с него, беше разпънато с него, с Исус Христос, за да се унищожи тялото на греха, за да не рубуваме вече на греха. Това е лицето на вярата. Не само да кажа, аз съм вярващ човек. Не, не. Той стария човек, старото естество трябва да е умряло. Живота ни в грях трябва да е умряло. За да се появи и новия живот. Да не рубуваме вече на греха, а да сме в онова новородено тяло, като новородени младенци, какво, какво пише апостола? Да купнем, да желаем за онова чисто небесно духовно мляко. Присъствието на греха в живота ни а... Uh, може и се оказва, че в този момент, когато вземем това решение, започва да липсва. Започва да, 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 изчезва от живота ни. Е добре, защо тогава пак от време на време нещо правим. Стъпваме на криво. Но родените хора грешат ли? Моля? Но това не е пътям на живот, нали? Това не е начина на живот. Те вече са поели един друг път, една съвсем различна посока. И дори да се случи такъв момент, в който падне, сбърка такъв човек, Йоан каза много ясно и директно, дечица, това ви пиша, за да не се грешите. Тоест, вие сте вече новородени, вие сте искали силата и помощта от небето, от Бога, той ви дава и вие заживявате един нов живот, но понякога може да се случи бе да отново да кривнете. Но ако някой от вас се греши, имаме ходатай тай на небето. Исус Христос праведния. Някои християни обаче се изправят пред следния проблем, въпрос. Искам да приема Бога вместо фараона. Правя го. Добре. Искам да приема и светостта в живота си, вместо греха, покварата и нечестието на този свят. Добре, правя го, но има едно но. Не мога да издържа на присмихите, на обидите, на подигравките от хората около мене. В училище, в семейство, на работно място, в общество. Започват, абе ти, какво се случва с теб? Абе, ти мъж ли си? Бе? Абе ти как така, нали? Знаете, чували сте, предполагам, достатъчно а, реплики. Приемам Бога, приемам светостта, обаче не мога да се справя с този проблем. Суприци, присмехи. Първо Петро, четвърта глава, апостола казва, че това е естествената реакция на хората около нас, ако ние вземем решение за Бога. И той пише, те се чудят и ви хулят за това, че не тичате с тях в същата крайност на разврата. Не тичате с тях и ако не тичам с тях, нормално е. Когато съм от тяхната компания, от тяхната група, няма проблеми. Мислим по един и същи начин, имаме една и съща ценностна система, очакваме и ние същи неща, вършим ги, приятно ни е. Но в един момент ценностната система е различна, действията започват да стават различни, очакванията, приоритетите и идват смехите. Да избереш Бога, да избереш святостта. Знаете, истинската вяра е унази, която променя живота на всеки един човек, който го пожелая. Променя мисленето, променя говора ни, променя действията ни. И лицето на истинската вяра е много видимо и осезаемо не само от самия човек, а и от хората около него. Спомняте ли си, когато Моисей се върна от планината и хората виждат нещо да се случва с лицето му? Моисей, молим ти се, стой, стой по-надалече от нас. Защо ви? какво? Аз съм си същия, не съм се променил. Не, не, променил си се Моисей. Има нещо по-различно. Ти целият светиш. Защо така? Защото се връща от Божието присъствие, от среща с Бога от общуване с Него. О 10 глава, 12 стих, посейте за себе си правда, поженете с милост, разработете престоялата си земя, защото е време да потърсите Господа, докато дойде и ви напои правда. Даде ви правда, изпълни ви с тази правда, ама не само трябва да пожелаете. Трябва да разработите, трябва да направите всичко, без да се притеснявате кой какво ще каже около вас, кой как ще реагира, дали ще има обида, заплаха и така нататък. Когато Моисей избра да следва Бог, той не му постави условия, Господи, избирам Тебе, избирам да живея свят живот, но моля Ти се, тук, в в това хубаво, прекрасно, райско, земно кътче. Остави ме да седна там на трона, но нали все пак <към> мога да свърша нещо за теб, да съм ти от полза и тука. <към> Къде трябваше да престои Моисей? 40 години? От слава, от имане, от достатъчно храна, от богатство, от почести, да отидеш в пустинята. Не на разходка, както <към>, някои хора днес правят. Да отидеш да живееш 40 години, да пасеш стадата, вместо да управляваш един народ, една фирма, група от хора. Да не си с костюма, а да си с работния костюм. Да. Римляни 8 глава 18 стих. Понеже смятам, казва Павел, че сегашните времените страдания, не заслужава да се сравнят с славата, която има да се открия за нас. Виждаме ли променената ценност на система? На човек, който гледа към бъдещето, към вечността, към онова, което предстои, той вижда до финала. А не само на тази земя, година, две, три, десет, кариера, какво ще постигнеш и? А утрешния ден предстои ли ми? При две седмици <към> едно семейство изгуби свой близък. Младомче, момче, 36 години, остави малко детенце. В разцвета на силите си, възможностите си, перспектива, фирма, обещаващо бъдеще, развиваше се добре. Но в един момент, челен удар и на място. И за съжаление, неговия спътник след няколко дена издъхна и той. И ако всичко свършва тук, какво постигаме? Павел казва, че всичко, което постигнем тук, не може да се сравни с онова, което ни очаква там. Той не казва, не работете, не се развивайте, не създавайте бизнес, така, така. Не, не, не казва това. Но казва да не забравяме, че всичко това е Временно за определен период от време. А всичко останало е там. Един съвет от същия павел, книгата Евреи, 12 глава 14 стих. Търсете мир с всичките и онова, кое още нещо да търсим, освен мира. Какво още да търсим? И он, за кое си говорим ние? Второто нещо, което избра Моисей, вместо греха, той избра. Свят живот, живот в освещение, една промяна на неговия живот. Търсете мир всичките и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Без онова освещение, казва той, каквото и да си постигнал, каквото, докъдето и да си стигнал, каквато и позиция да заемаш, тя е без значение. Няма как да видиш Бога, ако не само го приемеш, но и приемеш освещението, което той, той иска да бъде част от живота ти. Трето. Истинската вяра избира рая вместо земята. Истинската вяра, лицето на истинската вяра, може да го познаем по това, че той е насочен към, към онзи славен момент на завръщането на Исус Христос. Онзи рай, който той ни предлага, а не земята. Друга тема е Рай, Пъкъл, Ад, нали? Три библейски понятия, които понякога в християнския свят много често се бъркат. Рая все още го няма тук на земята. Той ще бъде наследен от всички изкупени при Христовото пришествие. Дори и тогава няма да го наследят. Знаете ли кога ще го наследят? Ай, сега ще ми помогне. Моля, а. Ага. Друга тема, да след хилядата години, когато наистина Бог ще даде правото на всички изкупени да живеят на новата земя и райската градина ще бъде сред всички спасени. Истинската вяра избира рая вместо земята. Еврей 11 глава 26 стих. Отново се връщаме на Мойсей. Като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото Кое може да те накара да мислиш по този начин? Кой може да те накара да промениш ценностната система и изобщо да, да промениш начина си на живот? Защото гледаше към, към бъдещата награда. Остави, отказа се от всичко, отрече се от това. Беше готов да страда с Божия народ, защото той гледаше към бъдещата награда. Той виждаше финала. Виждаше къде може да достигне заедно с Бог. На къде са насочени моите очи? На къде са насочени Твоите очи? Кои са нещата, които гледаме в този живот, в този свят? Мойсей може би си мислеше, какво може да ми предложи фарон? Образованието го получих силен съм, обучен съм да водя битки, мога да се справя добре, ще наследя трона, ще имам върховната, пълната власт, след това може би историята ще ме докладва като един от най-успелите, преуспели фараони и след това една точка. Какво може да ми предложи Бог? Охо, охо, няма да има никога точка. Никога няма да има точка. Дори не може да си го представим, нали? Цяла вечност. Спокойствие в мир, благословения, срещи с Бога, с всички останали светове. Много, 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 много. Место да си в човешката кратковремена история, името ти да бъде записано в книгата на живота във вечната история. Пожелавам го на всеки един. Истинската вяра избира рая вместо земята. За кратко време ние може да се възхищаваме на, на външната красота. Заставали да ли сте скоро пред огледалото? М? Кога за последно заставахте пред огледалото? Аз по-рядко заставам, защото <си> Знам какво ще видя. <си> Но кога сме по-млади, по-силни, по-красиви, обичаме така да си говорим, нали? А, е, какво ще кажеш, а? <си> Сами със себе си, нали? С огледалния образ. <си> Но в един момент красотата заминава. Библията ни казва, красотата е един лъх. Днеска има тревата, утре изсъхва, изгара от слънцето. Може да се възхищаваме на, на бързите спортни автомобили, нали? Да имаме такъв, няма никакъв проблем. До кога нещо се случва? Дали са здраве, дали с финанси, дали ми отнемат книжката, дали. И. И. Пак спираме до там, нали? Спираме до там. И тогава, нека да, да се замислим, че. Дългосрочната инвестиция е по-полезна от тази кратковремена, ограничаваща не само с един живот на тази земя. Исус не на празно казва – събирайте си съкровища. Търсете, купнете за съкровища, но къде и в какво естество? Събирайте съкровища на небето, където молец и ръжда не ги разяждат. Спомняте ли си за дякон Стефан? Дойде един момент в неговия живот, когато а, хората около него, книжници, фарисеи искаха да отнемат живота му, защото според тях той нямаше истинска вяра, нямаше правилна вяра. Ние си говорим за лицето на вярата, на истинската вяра. И този човек трябваше да бъде изведен там, извън от градските стени и в един момент срещу него полетяха камъни. Не снежни топки, не да се замерят един друг, а камъни с цел да отнемат живота му. Какво направи дякон Стефан? Имаше тази сила от Бога. Той беше Божият служител. Спомнете си, нали? Не на празно го наричаме дякон Стефан, избран да бъде служител на Бога. И само с един замах спря камъните, нали? Успя да хване ни от камъните и да го запрати обратно към своите Убивиц. Това ли направи? Започна да ги хули и да ги обижда. Нищо подобно от това, което споменах до този момент. Дяния на апостолите, 7 глава, 60 стих, че тем той започва да се моли. Господи, не им зачитай това за грях. Господи, не им зачитай това за грях. Убиват те, а ти се молиш, Бог да им прости. Как се постига това? Кой може да го преживее това? Какво трябва да се случи в живота ми да достигна да, да имам едно такова разбиране, една такава ценностна система, една такава вяра. Знаете ли кога може да се случи това? Те стиховете преди този ми насочват и показват много ясно и точно. Диане 7 глава, 55 стиха. Стефан, изпълнен с святия дух, на къде погледна? Погледна към небето и видя нещо. Кво видя? Божия съд си казва, а, е сега, той Бог ще отсъди, нали? Видя там конника с меча, нали? Ого, той ще дойде след малко и за вас. М? погледна към небето и видя Божията слава Исус, стоящ от дясно на Бога. Може ли да има по-красива картина от тази? Да видиш онзи, в когато вярваш, че стои от дясно на Бога. Т.е. той е наравно с Божеството там. Заедно. И онова, което ти обещава, той вече има силата да го изпълни и че Той наистина ще те избави и спаси. Очите на Дякон Стефан не бяха насочени към неговите противници, към камъните. Не, не. Гледаха нагоре. Колко често поглеждаме към към камъните и към онези, които ги хвърлят срещу нас. И колко често обръщаме поглед към небето. Трудно е, когато другите ни удрят, ние да гледаме нагоре, нали? Но точно в това си мисля си кри успеха. А понякога бързо се засягаме, разстройваме се, нараняваме се, обиждаме се, депресирани сме, става ни скучно, защото си мисля, може да не съм прав, защото погледа ни е някъде другаде, но не, но не и нагоре лицето на вярата. Да гледаш нагоре, когато красивата жена стои пред тебе и те изкушава. Йосиф. Да гледаш нагоре, когато ти предлагат власт, авторитет и му се казва, не, не, аз се отричам от всичко това и съм готов да отида и да страдам с Божия народ, защото знам какво ме очаква. Знам какво Бог е приготвил за мене. И за това си мисля, че ние всеки ден имаме нужда от едно много силно общуване, всеки дневно общуване с Бог, с Неговото Слово, Библията, за да имаме силата да гледаме нагоре. Защото не гледайки нагоре, гледаме там, където е дявола. Гледаме там, където, откъдето проистичаме. Там, където е нашето естество. Без поглед нагоре, няма как. Исус Христос изкушава в пустинята, въпреки че е богочовек, Бог дошъл в човешки образ. Винаги. Писано е, отче, моля ти се, гицимания, не искам да пия тази чаша, но ако е твоята воля, моля ти се, нека твоята воля бъде. И ако той намираше сила от небето, то нашата сила може да я получим само там. Днес, мили приятели, ние се изправим пред поредния избор, който всеки за себе си прави. Но как да го извърша, ако не познавам Божието Слово? Вероятността да сбъркаме е много голяма. И затова казвам, че е много важно да познаваме Божието Слово, да се обърнем към Него, да погледнем какво наистина Бог очаква от нас, каква е Неговата интерпретация на лицето на вярата, какво означава наистина да бъда вярващ в Него човек. Спяхме се в тази история на три основни моменти. Да избера Бог вместо фараон, да избера святостта вместо греха и да избера рая вместо земята. Не знам какво си мислите, какви са вашите решения, какво очаквате от живота. Може да съм църковен член, но да не съм преживял новорождение. Може да не съм кръстен и да отлагам този момент за по-късно. Може и да виждам кои са моите проблеми, какво трябва да реша, но да не намирам силата аз за това. Христос не е тук за да се справя с всички тези наши притеснения, страхове, борби, клатушкания. Той е тук, за да ни мотивира за пореден път и да ни каже, че финала, който той ни предлага, той е ясен и открит. Няма подводни камъни. Той ни казва през какво ще ни преведе, но и ни казва докъде ще ни заведе. Готов ли си да отвориш сърцето си за Неговия глас? Готов ли си да вземеш своето решение? Не само да вярваш в Него, но и да избереш пътя на освещението и да избереш рая вместо това, което тази земя ни предлага. Бих желала заедно да се помолим. Може да останете седнали. Боже, благодарим Ти, че Ти толкова много ни обичаш и през каквото и да преминаваме, ти си ни обещал и не само ни обещаваш, но ти си до нас ти ни съпътстваш, ти ни подкрепяш, ти ни даваш сила, ти ни даваш твоя мир, твоето успокоение. Боже, благодарим ти, че ти си разкрил картината на човешката история, онова, което предстои да се случи, онова, през което ще преминат твоите последователи, но и небесния ханан, който ти си приготвил и обещал на всички изкупени. Боже, моля Те да даваш на всички ни сила, моля Те да даваш на всички ни Твоя дух, който да ни съветва, който да ни променя, който да ни наставлява, който да ни изобличава. Боже, моля Те ти да бъдеш онзи, който наистина ще ни ръководи до онзи последен момент, когато ще те видим, завръщаш се в небесните облаци. Купнем за онзи момент и те молим за пазини за вечността. Amen.